Давай, къде? Може да му дава кръстуше, който минава. Не, то готино моделче много. Авиошоу на моделистите от София Плавно. Хидрошоу. Най-малкият хидросамолет тази година участва в шоуто. Се давай по гръб следващия път. Не знам дали има отклонение. Не, опитай, малко по-високо го качи. Конкуренция достойна на истинския самолет, който вижда и той във въздуха. Да си ли го? Янци, бива връзкия да ни направо да сме някакси, даже и самолет си поръчах. Яо, дръж му гъста сега. Ефектът на малкия мазур. Виж, давай. Ето го ефект. Touch and go. Flash and go е това. Връсти му някаква фигура, айде. Спирам си внимава на радио. Ево, камадара. Нема го хвати. Нищо, кой ще възстанови, давай. Да му закачим отдолу една турбичка вода, ран да я пусне. Той си задържава нож, фана. Аре, дръж сега. Давай насам. Как хубаво си държеше нож, фана ли го това? Без обхват. Мам да го направя, бе. Без обхват. Давай, излезе там от обхват. Той има малък приемник. Его нож, дръж. Няма ли? Чукни му ръдъра в другата посока. Вятър може да има много. По-близко. Дръж го тук при тебе тогава.